Безрезервна подкрепа при отстояването на православните ценности предложи партия Атака на негово светейшество патриарх Неофит и светия Синод. В писмо адресирано до главата на Българската православна църква, ръководството на партия Атака изразява солидарност с отстояваната от негово светейшество позиция да не участва в общо молитвено служение с папа Франциск по време на визитата му в България противно на застъпеното в останалите български медии погрешно впечатление и тълкование на нежеланието на Българската православна църква за общо служение с Папа Франциск, партия така уважава решението на Светия Синот и разбира каноничните съображения, от които се ръководи Българската православна църква. За партия така бе необяснима и обидна прекомерната демонстрация на преклонение пред главата на Римокатолическата църква от страна на православните християни у нас и изразява в писмото си желание за подкрепа и осигуряване на телевизионно време за официален отговор по въпроса от страна на Светия Синод.